Здравейте, сега ще ви направя ревю на едно киндер яйце, шоколадово киндер яйце. Ето го. Както виждате, изглежда ето така. И така да започнем да го отваряме и да видим вътре какво ще има. И ето го киндера, както виждате е леко счупен. Така, ето. Така. И ето я и крачката. Сега да я отворим. Вей. А! Някакъв танк може би е. Извинете, но ми е трудно да отварям с едната ръка, защото снимам с другата. И така, ето, не е моторче. Моторче, може би. Ето го. А ето ги и другите мотори. Всъщност не знам дали е мотор. Не съм сигурна. И така, да започнем да го заглубяваме. Така. И така, заглубихме го. Ето как се заглубява. Първо гумата я слагате ето тук, ето така, на тези двете. Ги сглобявате, като вътре сложите гумата. След това отзад слагате ето тази част. И отпред ето тази, ама трябва малко повече да натиснете и не знам, може би снегоходка. И така, сега дойде време и за шоколада. И ще дойде добре с едно питие. Шоколадово, нещо като шоколадово мляко, с шоколад и ядки. Или каквото са там, не ги разпознавам много. И така, само сте подобни ревюта. Се абонирайте за мен и посетете канала ми! Чао!